Стойчев Стойчев, политолог, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Има ли така руска нишка в всичко това? Всякакви теории за конспирации се развиват, руска нишка се привижда навсякъде, но тази публикация в Правда по-скоро минава границата на реалното и влиза в едни други граници на... Какво стана с нощи? Ние чухме професор Близнашки, той направи много добър анализ от гледна точка на човек, който е социалист. Той е един от малкото, които в този момент от социалистическата партия искат да говорят. И то откровенно. Прав е господин Близнашки, че Българската социалистическа партия има травма от това, което се случи през 1997 година. Очевидно в момента се е вкопчила властта и не би я дала на почти никаква цена, както се вижда. Само да допълня, че днес Бойко Борисов каза, комунистите с кръв вземат властта, с кръв я дават. Преди малко е цитиран. Да. Твърде далечни исторически препратки. Има по-близка история. 1997 година е хубава референтна отправна година. Но изявленията, които и господин Миков направи вчера и които господин Станишев днес направи, показват твърдата решимост на БСП, на парламентарната група на БСП да крепи правителството, да крепи това управление в рамките на този парламент, независимо какво се случва на улицата. И до момента протестите бяха, до вчера, протестите бяха удобни за управляващите, защото протестиращите протестираха пред празни сгради. Вчера парламента направи ръководство на парламента груба грешка, като остави комисиите да работят до късно, точно когато масовият протест минава покрай парламента. И хората, изнервени от 40-дневното си протестиране пред празна сграда, решиха да не позволят на депутатите да излязат от парламента. И в този смисъл единствената провокация дойде от страна на полицията, която се опита да изведе депутатите, при все, че беше ясно, че протестиращите не искат да допуснат това. Значи стават две грешки. Късното заседание на парламента, плюс прекарването на този белия кораб минава, белия автобус, дългото който време, няма да мине. 40 дни на протести, в които те си запазват мирния характер, до някъде притъпи инстинкта и на полицията, и на управляващите. Те си помислиха, че така много дълго време могат да продължават. Очевидно, че това беше грешка. Те го отчетоха и затова днес парламента не работи. От тук нататък аз мисля, че стратегията на Народното събрание ще бъде следната. То ще работи, но ще работи в ранните часове на деня, за да се избегне протеста, т.е. да няма хора в Народното събрание, когато протеста се събира и минава оттам. След което през летните месеци парламента ще излезе в една ваканция, ще остави протестиращи отново пред празната сграда да протестират и да се скандират колкото си искат оставка. Обаче. От тук нататък, според мен, протестиращите трябва да потърсят, не знам, а може би взаимодействие с другата партия, която крепи мнозинството и чиято позиция днес не чухме. Това е Движението за права и свободи. Това е изключително важен елемент, който трябва да отбележим, че ДПС не продумаха една дума. Именно, те запазиха мълчание и много по-интересно какво мислят в тази партия. Очевидно БСП на 100% стоят зад правителството.